Здравейте хора, днес ще ви покажа как можете да изтриете някое системно приложение, обаче за целта трябва да имате root, както в миналото клипче. За root ще има линк в описанието. Можете да изтриете примерно камерата, YouTube, ако ви е системно, като сте си купили телефона, ви е било инсталирано и не можете да го изтриете, Google Chrome, всички системни приложения. Мога и настройките да си изтрият. Абсолютно всичко. Така, за това, както казах вече, трябва root и още една програмка, която можете да я свалите от Google Play безплатно. Пишем uninstall app system. Примерно. И ето я, е тази програма. System App Uninstaller. Цъкаме отваряне. И ето, както виждате, всички приложения, които са системни, можете да ги изтриете. Както казах, за целта трябва да имате root, иначе няма да се получи. Примерно, на мен Gmail ми е инсталирано системно. И ето, цъкам го и цъкам uninstall. Цъкаме yes и се uninstallва. Обаче, когато и примерно е актуализирано, ето както виждате, вече го имам отгоре, старата версия. И не трябва да изтрием и то пак се получава. И ето в момента вече Gmail на таблета си нямам, изтрих го и сега трябва да си го изтегля от Google Play отново. Иначе не става. И така става с всяко едно приложение. Това беше. Надявам се да съм бил полезен на някой. Примерно, ако имате малко памет или ви забива супер много телефона или таблета и няма какво да правите, освен да триете някакви системни приложения. Примерно, аз съм с Prestigio и имах супер много системни приложения, при които половината в момента ги изтрих и върви перфектно. И това беше от мен. Надявам се да съм бил полезен.